Знаете ли, че в земите на днешния Асеновград преди 8 милиона години са населявани от същество на име динотерии с размерите на волейболно игрище? Сигурно сте го виждали, ако се посещавали някога палеонтологичния музей в града. За тези и други безценни експонати в родните ни музеи вече има книжка. Нейният автор се казва Атанас Паскалев и е гост тази сутрин. Добро утро и добре дошъл. Добро утро, благодаря за поканата. Поставям книжката тук, за да може да я видят всички. Това е един справочник всъщност. Колко музея са включени в тази книжка и на какъв принцип ги избрахте? Музеите са общо 23. Търсили сме всеки един от тях да бъде уникален по различен признак. Идеята да направим тази книга всъщност се роди точно в палеонтологичния музей в Асеновград, защото то наистина е на уникално място. Моето желание като автор и като собственик на нашето издателство и като управител беше по някакъв начин да накараме хората да се вгледат в тези доста интересни неща, защото имам предвид музеите, защото доста често те са извън полезрението на туриста, на пътешественика. Затова решихме все пак да извадим една есенция, защото в България има много музеи. Почти във всяко населено място има най-различни музеи. Решихме все пак да изкараме така есенцията и различни места, които са уникални по различен признак. В България се оказва, че има музеи, които са уникални за света, като например музея на розата в Казанлък, музея на хумора и сатирата в Габрово. Има уникални за Европа, има уникални за България. Много се радвам, че успяхме и включихме най-новия музей в България. Всъщност той заради това влезе в това издание. Това е музея в Стара Загора. Единствената сграда, строена за музей от 25 години насам, изцяло нова, разкошно, много хубаво съоръжение. Добре, в съзнанието на мнозина посещението на музеи се свързва като че ли с ученическо занимание или туристическо понякога. Това обаче е един огромен ресурс за една държава, да има музеи. И да ги обедини в някаква мрежа, така, защото да се осъществи един културен туризъм чрез тях. Вие виждате ли потенциал това нещо? Как може да стане у нас наистина добре организирано? Аз не само виждам потенциал, аз вярвам в това. За съжаление, не виждам особено сериозни намерения от гледна точка на държавата в случая. За това наистина да се насочи и да се към културния туризъм, защото според мен това е едно устойчиво развитие и на туризма като индустрия, като бизнес изобщо. България е едно изключително подходящо място за това. Музеите не са единственото място, в което ние виждаме такива старини, истории, уникални експонати изобщо за България, за света, за историята на Европа. Само една скоба да направя. Един доста бих казал непознат музей, неолитни жилища в Стара Загора. Това е в това място, от това място започва историята на Европа. Това е най-открито поселище от преди 8000 години, единственото и най-старо, в което може да се види запазен живот по начина, по който е бил преди 8000 години. Така че това може наистина да се превърне в бизнес и в индустрия, ако се работи в тази насока. Добре, сега виждаме справочника на хартиен носител, така както го издадохте. Къде може да го намерим? Може да го намерите във всички книжарници, може да го намерите в интернет, да го поръчате оттам и по големите бензиностанции. Като че ли отгатвате следващия ми въпрос? Замислили ли сте се за електронен вариант, за едно виртуално посещение на някои забележителните места в България, което може би ще разшири кръга на публиката на музеите? Замислили сме го, дори правим конкретни подстъпи в това отношение. Единственият проблем, с риск да бъда скучен, наистина е кризата и за това, че това отнема доста ресурс. Все пак нищо не се случва без подкрепа. Така е. Това е едно сложно занимание. Е хубаво, ако то бъде обвързано с голяма държавна, защо не, национална кампания и тогава може би ще се случи. Аз много ви благодаря за това, че бяхте наш гост. Провокирате ме в желанието ми да пътувам. Хубаво е, че днес е четвъртък, утре петък, може би ще го направя и ще посетя някои от музеите, представени в този справочник. Направете го и вие. Ще се видим още утре в 6 часа и 42 минути и до тогава останете с програмата на Българската национална телевизия. Довиждане!